заповядвам ти, бъди силен и смел. Да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ, твоя Бог, е с теб. Където и да отидеш, където и да стъпят нозете ти. И заедно казваме амин. Благодаря ти, Господи, че си приготвил храна, благословение за твоя народ. За мен е привилегия, Господи, да бъде инструмент, но в същото време отговорност. И това е място на уязвимост, така че всеки път, когато застане някой на това място, се чувства толкова прозрачен. Твоето присъствие е толкова свято. Така че, какво мога да кажа, освен, че смирявам живота си и казвам, Господи, мисли през умът ми и говори чрез тези устни от глина. Нека Словото ти слезе напред. Не възпрепятствано от никоя вражеска сила. Нека тече откровение от църквата, не възпрепятствано от никоя вражеска сила. Нека Божия народ да бъде благословен, нахранен, изцерен, вдъхновен, екипиран за следващото ниво. Там, където ни води Словото ти чрез духа ти. Така че изказвам зависимост. Моля те, вземи ме и ме употреби за твоя слава. Святи душе, ти вземи превеси, нека твоите ангели да бъдат около събранието. Благодаря ти за небесна атмосфера и субстанция, която върши волята ти днес. Нека тече мирото ти върху мен и цялата църква. И заедно казваме амин. Защо го нямаме? Нека сега, точно така рудка, защо го нямаме? Размишляваме заедно. Има ли нещо, за което се молиш и нещо, за което си вярвал, или нещо, което искаш толкова силно и знаеш, че Божието Слово казва, че е твое и ти принадлежи и все още го нямаш? Помогни ни, Господи. Виждате ли, това е предизвикателството на Святия Дух. Защото много пъти в ентусиазъм и в вяра ние казваме, имам това, съм благословен, вярвам, че имам това, вярвам, че... Но всъщност, ако спрем и се замислим, можем да видим неща и детайли в живота ни и места, които са празни. Неща, които ни липсват. Така че съм предизвикан да сложа това пред вас и да ви задам този въпрос. Защо го нямаме? Ако вярваш за нещо, тук съм внимателен и не бързам да слагам думи. Ако вярваш за нещо, защо го нямаш? Ако църквата вярва за неща, защо все още ги нямаме? Защо? Нека да проследим какво ни казва Господ. Внимателен съм, Святи Дух. Нали? Защо го нямаме? Говорим за това да завладеем наследството си, да изискаме нашето наследство, обещано и дадено на нас от Бога. Кажи с мен, аз имам наследство. Бог ми е дал наследство. Кажи с мен, аз съм законен син. И като син, всичко, което Бог има за мен, законно ми принадлежи. Но, сега задръж тук. Спомнете си примера, това, което винаги казвам за Меган. Тя получи писмо, от къде? От Дубай ли беше? От Дубай? Не, от Италия. От Италия. От Италия получава писмо от Торино, някакво наследство, някакъв верига хотели. Чакай, че започва да ми харесва и на мен. Верига хотели, люди, слушай внимателно. Верига хотели, да, той се облизва вече. Верига хотели и тя казва, люди, вече сме не милионери. Чакай, не бързи да казваш на вашето, мамо топта маренка. Вече сме милиардери. И ръцете й почват да треперят от писмота, нали? Обаче, достатъчно ли е само това писмо? Не, ама тя вече 3 седмици не отива да си вземе парите. Защо? Защо е важно да размишляваме заедно? Защото едно е да получиш писмото, ние имаме Словото. Но съвсем различно е да отидеш и да си вземеш парите. Нали? Така да го кажеш, защото е много приятно. Да отидеш да си вземеш парите. Разбира, че се шегувам. Това не е най-важното. Да отидеш да си вземеш наследството. Кажи с мен, аз ще отида. С кого ще идеш? С мен и с люди. Тя е опасна. Подготвена е. Ами ще идем 3-мата, но ще слагам бензин и аз. Да, после ще се оправим насаме. Кажи с мен, аз имам наследство в Христос. И това наследство е мое.
Сега кажи с мен, моля, но аз трябва да направя нещо. Добре, окей, радвам се. Сега, ние получаваме Божите обещания чрез откриване, откровение и изискване. Трябва да ги изискаме. Трябва да изискваме това, което е наше. Казахме миналия път, припомням, обещанието на Духа е отключено, защото Святия Дух е ключът към източникът на всички останали благословения. И докато не го приемем, не сме способни да влезем в наследството си. Кажи с мен, Святия Дух е моят адвокат. И той ме учи всичко, което трябва да знам. Кажи с мен, Святия Дух ми припомня. Сега задръж тук. Нима мислиш, че Бог ще разчита само на човешкия ни ум. Ами човешкият ум работи 7 до 10% от 100. Разбирате ли? При Адам беше 100, но при нас е 7%, даже по-малко от 7%. И нима мисли, че Святия Дух ще разчита само на нашия ум и на нашия интелект, за да може да помним Словото, да помним всичко, което Исус ни е казал, да помним всичките обещания, ние сами да достигнем до прозрение. Абсолютно не. Святия Дух ни припомня и Той всеки път ни дава увереност. Кажи с мен, Святия Дух ми дава увереност в Писанията, чрез напомняне на истината. Кажи с мен, Святия Дух ни помага и ни служи, като ни води, като ни разкрива всичко, което Бог има за нас. Кажи с мен, Святия Дух е невероятен. И последно, кажи с мен, Святия Дух ни разкрива части от бъдещите неща, за да знаем къде отиваме и как да се екипираме и как да се позиционираме за следващото ниво. Кажи с мен, Святия Дух е невероятен. Кажи с мен, аз имам нужда от Святия Дух. Колко е важно това нещо да го асимилираме. Сестра Лили, Бог да те благослови. Така че да не губим време и да започнем. Точка номер 1. Модел за наследяване и принципи за притежаване. Това ми е мястото, което така ми направи впечатление. Затова сложиш тази картина, Рудка, благодаря ти за това, което правиш. Модел за наследяване. Хайде сега, като една църква Христова и като едни предприемачи, тук имаме предприемачи, виждам ги, като едни хора, които искаме да отидем на следващо ниво в разбиране и в практично християнство, някой да каже амин. Какъв е моделът? Някой да каже амин. Какъв е модела за наследяване? Какви са принципите за притежаване? Понякога, благодаря ти, Святи Дух, понякога ние подценяваме небесните закони и си мислим, че те са ще сложат думи тук, по-нестабилни от земните. Мислим си, че понеже Бог ни дава всичко по благодат, там няма принципи, че там няма законни, че там няма ред. И си казваме, Бог ще ми даде всичко, просто е така. Не, нека да ти припомня нещо. На небето има ред. Бог е цар и това е Неговото царство. Той има принципи, Той има закони, Той има повеление, Той има воля, Той има Слово и ние трябва да се вслушаме в думите Му, да вземем Словото Му, Димчо, и да се покорим според принципите на Неговите обещания. Някой да каже амин. Халелуя! Силно! Кажи с мен, има принципи, има модел, има закон. Небесен. И аз трябва да бъда внимателен. Кажи го. И аз ще бъда внимателен. Сега внимавай, защото бързо ще ти дам точките. Бог ни е подарил всичко, което ни е потребно за живота и благочестието. И може би поглеждаш към живота си и казваш, ако Бог ми е подарил всичко, от което се нуждая, тогава защо нямам това? Защо нямам онова? Защо тук има липса? Защо тук има нещо, което съм го вярвал. Сега, след години във вярата и това, че израснахме заедно с повечето от вас, нека да достигнем до това измерение. Защо го нямаме, Алис? Защо не го притежаваме? Защо все още не е в ръцете ни? Нима не вярваме така, както трябва. Нима не декларираме така, както трябва. Дарик Принц дава една много хубава картина. Тук малко ще се изпревам, обаче сега дойде Святия Дух към мен по този начин. И той казва, ако Бог беше говорил на съвременни християни, на някои от съвременните християни, така както беше говорил на Исус Навиев, ето как биха го направили те. Съвременните християни биха се станали на по-високо място до река Йордан. Биха погледнали земята през реката и биха декларирали, защото те обичат да декларират. И биха казали, тази земя
която виждат очите ми, ми принадлежи на мен. И той казва, и това е всичко. То е ясно, че ти принадлежи. Но също е ясно, че има река, която трябва да се премине. Също е ясно, че като влезеш в нея, има Ерихон, който трябва да бъде съборен. Също е ясно, че като навлезеш още малко, има какво още? Какво има? Великани. Има великани. Те не са никак възпитани, никак любез, даже нямат и вратовръзки. Те са готови, са груби и са зли. Защото те не искат да отстъпят, не искат да направят крачки. Нали не се мисли, че великаните казват, о, ето го Исус нави. Айде бе, човек, да си вземеш земята. Ние от кога те чакаме? И тогава ги пита, ще ни оставиш ли едно парченце място до реката, поне да имаме къде да живеем? Не, те са готови да го убият. И тук веднага правим паралел. Врагът няма да стои просто с кръстени ръце и да каже, о, щом си дошъл и си направил изповедта, това е мое, и той да ти каже, еми вземи го. Не, има нещо, което пропускаме. И аз съм благодарен на Господа, че заедно ще го вземем. Амен. Ако Бог ми е подарил всичко, тогава защо го нямам? То ми принадлежи законно, така е, но защо го нямам? Аз съм вярващ, правя най-доброто, което мога, за да бъда добър християнин, изповядвам, моля се, защо го нямам? И Петър казва нещо интересно, няма да отваряме там, да не губим време. Знаете, минали път четохме 2 Петрова 1 глава. Къде е това, което Бог ни е дал? Къде се намира? Сега мисли, не чакай просто информацията, но нека бъде родено в духът ти. Къде е това, Наталия, което Бог ни е дал? Къде се намира? В Словото! Още някой, още един човек. Къде се намира? Някой да каже в Христос. Кажи го силно. Всичко, което ни принадлежи, се намира в Христос. Завеждам те някъде. Завеждам те. И сега, ако Бог вече ни го е дал, защо не го виждаме? И защо изглежда като го нямаме? Защото някой от света може да дойде и да каже, какво вие изповядвате, ама като гледам, още сте си горе в църквата. Там тоалетната, като влезе някой, идваха ни гости и като отиде някой гостинин до тоалетна и след това панталонът е мокър. Защото като пусне водата на тоалетната, навсякъде тръгва вода. Като басейн. Сигурно е направено на джакузи, нещо друго. И гостите казват, имате ли тоалетна? И това беше най-страшното нещо, което можеха да чуят ушите ми. Исках да имам пръстен, да завъртна и да изчезна и да остане Пенко, другите да се оправят с него. Но тогава чухме гласът на Святия Дух. И казахме, ние имаме наследство. Беше ли достатъчно само изповедта? Само с изповед можехме да си останем горе. И да гледаме от високо през Ерихон. И да кажем, всичката тая земя, и след това да разказваме на внуците, качи се, сине Слай, качи се на тая скала, сега погледни през реката. Защо, Ром Кангам? Защо си ме дома, тук ще къцаме риба ли? Не! Погледни се на всичката тая земя. Нали? И той казва, колко е красива. И аз му казвам, всичкото това е наше, Бог не го е подарил. Какво ще каже тогава, Слай? Знаеш ли какво ще каже? Ще каже, ами като една, защо не отидем там да живеем? Като една, защо не отидем да я завладеем? Сине, там има изполини и те могат да ни наранят. Я да се седем тук оттатъка, от сам реката и да си къцаме с тебе риба. Не. Бог иска да ни покаже нещо. Бог иска да ни каже нещо. Защото ние сме в новото време. Ние сме наследници на благословенията, но Бог има още. Бог вече ни е дал всичко. Защо го нямаме? Библията казва, всичко, което ни е необходимо, ни принадлежи, се съдържа в Божите обещания. Кажи с мен, в Словото. В обещанията, които ни е подарил, Бог е снабдил всичко, което ни е потребно във времето и във вечността. Бог ни е дал всичко и е снабдил за нас всичко. Леле, това е огън, който се надига. Тогава, защо го нямаме, цеци? Защо го нямаме? И някой казва, говори за себе си, аз имам всичко. Бог да те благослови. Толкова се радвам. Кажи с мен, Бог ни е дал всичко. Но защо го нямаме? Нека да размишляваме. Номер 2. Рудка, благодаря ти. Внимавайте сега. Не го пускай просто да мине като новини или времето, но го сложи в духът си. Чрез усвояване на обещанията, ние ставаме участници в божественото естество
И ако спра до тук, не съм сигурен дали всички ще ме разберете за какво говоря, защото ние искаме благословенията. Пенко започва да говори за това, аз толкова се радвам и аз ще спомена нещо за Авраам. Защото ние искаме благословенията, а тук просто ви казвам, чрез усвояване на обещанията ние ставаме участници в божественото естество. И някой би могъл да каже, какво ме ползва божественото естество чак толкова? Ами божественото естество, нали, идва в нас и Бог ни променя, но къде ми е наследството? Аз искам наследството. Искам благословенията на Авраам. Чакай, сега усвоявай. Ние ставаме участници в божественото естество, това ни освобождава от света. И самият Бог на първо място става нашето наследство. Сега разбирайме, стара краса, Бог да те благослови. Разбирайме кое трябва да бъде на първо място, за да станеш законен наследник и спокойно да преминеш люди от татък Йордан с Меган и си вземете милиардите. Бог да ги благослови. Разбирайме, че първото и най-важно нещо, като наследство, Бог трябва да застане на трона на нашето сърце. Виждам го, святи. Защото ако дойдеш при Него и му кажеш, Господи, искам си наследството, тогава Бог може да каже, ти искаш материалното си наследство, но пропускаш мен. Пропускаш ли мен, пропускаш всичко. Няма да имаш нищо. Амин. Още веднъж. Чрез усвояване на обещание ние ставаме участници в божественото естество. Това ни освобождава от света. И самия Бог на първо място става нашето наследство. Ти си вече извън Египет. И минавайки през пустинята, къде отиваш? Към обещанията. Към обещаната земя. Тя е натам, но както и да е. Въпросът тук е не да натрупваме дарби. Внимавай сега. Ключове. Бисери. Не да натрупваме дарби, да имаме пророческа дарба, апостолска дарба, офис, евангелизатори, богатства, материални блага. Всичко това е чудесно. Но ние бъркаме реда. Бог не е против да бъдем благословени, но Той иска Той да управлява и да ръководи благословени, защото Той знае от какво се нуждаем. И Той ни дава толкова, колкото можем да носим. Благодаря на Господ за това. Амин. Сега, истинската цел обаче на Бог за нас е на първо място да наследиш самия Него. И тук си спомням времето, когато апостола ни служеше с майката на църквата и други братя. И те казаха така, когато имаш Бог, имаш всичко, не ти трябва нищо друго. Така е. Само, че това нещо съдържа още малко. Когато имаш Бог, Той те прави наследник. И тогава Той ти дава всичко, от което си нуждаеш. Колко е скъпоценно, цеци. Цеци го хвана. Когато имаш Бог, Той те прави наследник. И всичко, което е обещано на теб, Той ти го дава. Амин. Но коя е твоята част, Сандра? Има ли твоя част? Има ли нещо, което ти трябва да направиш? Кажи с мен да. Нека да видим. Кое е нещото, което ние трябва да направим? Сега, Бог иска да го наследим Него и Той да ни бъде достатъчен. Ние наследяваме Неговото естество, ето го, божественото естество. Значи, ето го, meditation, значи ние не просто се променяме. Нали? Помогни ми, Святи Дух, помогни ми. Ние не просто се променяме, а самата му личност идва и ни прави нови. Иначе ние ще се борим с, знаете, старата с цигарите, след това с комшията, но когато той, ние ставаме нови. Старото премина, ето всичко стана ново. Кажи с мен, аз съм ново създание. Халелуя. И чрез Него тогава да придобием изобилието Му, но без нищо от изобилието Му. Внимавай тук, Лариса. Точно така, гледай ме. Без нищо от изобилието Му и от благословение от земята и от придобивките, без нищо да го измества от трона, на който Той седи. О, да, Святи Дух, Майстор Бог да благослови. Виждам Святия Дух. Виждам Святия Дух, който се носи. Халелуя, халелуя, халелуя.
Акесадор бекедио глория синдерендидор Диос. Всичките тези чудесни неща, от които се нуждаем, неща, които правят живота ни по-удобен, благословения, материални, всичко, което идва към нас, не трябва да го измества от трона. Нека да го вземем със сърцето си това. Няма нищо лошо в благословенията. Няма нищо лошо в материалното. Няма нищо лошо да караш най-хубавото. Да спиш и да живееш в най-хубавата къща. Но ако тези неща го изместят от трона, аз бих предпочел да остана на другия край, но да не го изгубвам. Него. Библейско ли е това, Австралия, или? Нека да го кажа. Мойсей каза: Господи, къде ни водиш? Към изобилие ще изпрати един ангел. И Мойсей каза: не ми трябва изобилие, не ми трябва нищо. Ако ти, даже и ангели не иска, ако ти не дойдеш с мен, защото без теб живота ми губи смисъл. Да, без теб живота ми губи смисъл. Къде е Влади? На работа. Снощи се молише на колене в църквата и казва: Господи, без теб живота няма смисъл. Не е ли така? Всичко друго губи смисъл си, не може да те радва, ако го изгубя Него. Ако Той не е на трона на моето сърце, не искам нищо друго. Разбирате ли? Нищо. Да няма нещо, което би могло да го измести. Да няма нещо, което да те избута от съдбата ти. Да няма... Знаеш ли, виждам в духа, знаеш ли, докато не влезеш в съдбата си, не можеш да наследиш това, което Бог има за теб. Докато не влезеш в съдбата си, не можеш да светиш на земята. Ти не можеш да бъдеш нещо, за което не си роден. Ти не можеш да се направиш. Ти няма способността да се направиш на нещо, за което не си роден. Той те е призовал да бъдеш това. Бъди това, за което Бог е заповядал. Точно така, Краси. Бог да те благослови. Кажи с мен: аз съм толкова щастлив, Святи Дух, че понеже Ти си на трона на моя живот, аз живея в съдбата си. Това е, което ме прави пълноценен. Всичко останало Ти ще ми добавяш според Твоята воля. Благодаря Ти, Святи Дух. Халелуя! Така че ние чрез Него придобиваме, но Той трябва да бъде там в центъра и нищо не трябва да го отмества. Никога не се задоволявай само с дарби, никога не се задоволявай само с благословение, богатство, материал, никога. Придобиване, наследство. Не. Защото истинската цел, номер едно, в това да придобиеш наследството си е да наследим самия Него. Неговото присъствие. Неговата личност. Самият Него. Тогава Той те прави наследник. Колко е важно, Святи. Да, още малко. Да. Номер 3. Рутка. Сега говорим за това, че сме деца и Бог живее в сърцето ни, на трона. И номер 3 казва законно право или практична опитност за наследяване. Ти имаш законното право, но може да нямаш практичната опитност. И да гледаш земята си само от скалата през реката и да кажеш: тази земя е моя. Но какво те ползва това? Ти можеш да изповядваш всеки ден, че това здраве, което виждаш и очите ти го виждат и това е видението ти, е твое, но никога да не правиш крачки към него. Виждам изцелението си, то е мое, но никога. Защо? Защото по пътя нещо има, което трябва да се случи. По пътя има нещо, което трябва да стане. И Бог даде инструкции на Исус Навиев. Но, щом Бог казва: давам ви земята за ваше наследство, оттам нататък за Бог въпроса е приключен.
Остава нашата част. Има нещо, което ние трябва да направим. Ние. Да, ти имаш законното право, но ако нямаш практичната част, практичната опитност, не те ползва. Нещото, което е твое, така и няма да дойде до теб. Ще си остане твое, но ще се стои далеч от теб. Ще бъде твое, но ще стои далеч и няма да те ползва. Няма да те ползва. Но дойде Словото на Господа. И показа на Исус, подир смъртта на Господния роб Моисей. Господ говори на Исус, на вие син. Моисеевия слуга казах, слугата ми умря. Сега проче стани, да мини през този Йордан. Ти и всички тия люди в земята, която аз давам на тях. Стани и премини. Стани и премини в обещанията си. Трябва да станеш, да се екипираш и да бъдеш готов да преминеш на усрещната страна според Словото, което Бог ти е дал. Мисля, че по-миналата неделя попитах някого: ако вярваш за нещо и казваш, Господи, вярвам за това, имаш ли Слово от Бога? Защото когато дойде проблем към живота ни, Бог веднага ни дава Слово. Защото когато минаваме през изпитание, кой е с нас? Кажи с мен Бог. Как? Чрез Словото си. Кажи с мен Словото. И Той ти дава Слово. Спомням си, една сутрин трябваше да тръгнем към църквата. Ще говоря в притчи, така че разбирам. И се обличаме. В един момент някой извика: проблем. Нещо е започнало да се случва отрицателно. И тогава аз отидох до Него. Дигнах ръка и Бог ми даде Слово. Псалом 118. И казах: глас на радост пророчески. Глас на радост и избавление се чува в шатрите на праведния. Десницата Господна се надигна и десницата Господна върши храбри дела в името на Исус. Защото то се деня, който Господ е сътворил. Ние ще се радваме. Трябваше да дойдем на църква. Ние ще се радваме в цялата пълнота на Божието изобилие, присъствие, провидение и благословение. Сложих ръка и Бог донесе освобождение. Словото на Бог е живо. Но има практична част, нещо, което ние трябва да направим. Нещо, което ние трябва да сторим чрез вяра. Кажи с мен, чрез вяра. О, халелуя! Така че Бог започва и говори на Исус Навиев. И му каза думата мъртъв. Защо Бог каза думата мъртъв? Може някаква друга дума. И тогава Бог започва да му говори. Виж, смърт. Слугата Моисей е мъртъв. Край. Това е нещо, което вече е мъртво. За да отидеш напред, за да влезеш в новия сезон, трябва да пуснеш стария сезон. Трябва да го оставиш. За да живееш нов живот, трябва да стария живот да умре, не е ли така? Не така? За да живееш нов живот, стария живот, за да влезеш в тинейджърска възраст, детството трябва да спре. За да станеш мъж, младежките години трябва, страстите трябва да спрат. За да влезеш в новото, нещо трябва да умре. Има ли неща в живота ни, които ни възпират? Неща, които трябва да умрат? Нима мислиш, че можеш да се придвижиш напред? О, искам да говоря пророчески, помогни ми, Святи Дух. Нима мислиш, че можеш да се придвижиш в новия сезон и Бог казва: айде, влез. Има благодат, влез, айде. Ти се така влизаш. Влез. Бог не работи така. Ние ако сме, да. Но Бог не работи така. Бог казва: искаш ли да влезеш? Да. Трябва да оставиш това. Защото мястото, през което преминаваш, е специално. И с тези неща не можеш да минеш. Пусни ги. О, Господи, ние сме си свикнали така, ние така сме си живеем. Толкова ми е мило за старите неща. Ами остани си там. Стой при тях. Ние изучавахме и Словото ни каза, че докато не умре плътското, ние не можем да отидем в наследство. Оставаме си в пустиня. Толкова скъпоценни брати и сестри остават и си живеят в пустиня. Казвам: супер. От време на време някоя змия. Няма вода толкова, ама пък слънце. През нощта е минус 40, но свиква се. Никой не иска да остане в пустинята.
Пустинята е място, където плътта умира. През тези 21 дни, скъпоцени, видяхме как тялото вика силно ден и нощем, иска месо, иска сладко, иска хляб, иска мекици, иска да му угаждаш и толкова време, ресурси, финанси за тялото и за тялото и за тялото. И в един момент 21 дена трябваше да отихнем. От време на време някой картофче, нещо. Банан. Не искахме, като влизам вече в Lidl, бягам от бананите. Те са толкова красиви, обаче ние бягаме от тях. Защото тялото иска. Иска това, иска, какво ще готвим, какво другата седмица ще вземем, това ще направим така. Ако вземем Божието Слово по този начин, както се грижим за храната, за тялото, защо не се храниш със Словото така? Защо не поглъщаш от Словото така? Защо не се наслаждаваш на Словото на Бог така? Халелуя! Има нещо, което трябва да умре. Има нещо, което трябва да пуснем. Втория момент в този пасаж. Бог изисква всички Божии хора да преминем от татък Йордан. Нито един не трябва да бъде изгубен, Светла. Никой от семействата ни не трябва да бъде изгубен. Никой от домовете ни, децата ни не трябва да бъде изгубен в името на Исус. Как ще отидем да спасяваме света, като нашите близки погиват, безскъпоценни? Как да отидем да евангелизираме, като трябва да говорим на нашето семейство, на нашите деца, които не познават Бога? Нито един, кажи с мен, нито един изгубен. Всички да бъдат спасени в името на Исус. Номер 4. Инструкциите на Святия Дух. Отиваме към финал. Халелуя! Всички ние, които принадлежим на Бога, ако искаме да вземем онова, което Бог има за нас, ще трябва да оставим някои неща след себе си, за да влезем в новия сезон. Кое е нещото, което трябва да оставиш? Чувам в духа твоите изблици на депресия, твоите скандални отношения, твоите остри езици или твоята непростителност, която трябва да умре, или искаш ли още не? По-добре ти си ги служи в сърцето тези неща. Има ли нещо, което трябва да пуснем, за да влезем в новия сезон? Има ли нещо, което трябва да умре? Бог говори на всеки един от нас. Има ли нещо, което трябва да умре? Да кажем, Святи Дух, разбира се, че има, Татко. Помогни ни да се предвижим напред. И нека всичко, което ни трябва, да падне в името на Исус. Благодаря ти, Святи Дух. Благодаря ти, Святи Дух. Благодаря ти, Святи Дух. Ето ги думите на Бог отново и отново и отново. Преди да се изправим, подир смъртта на Господния раб Моисей, Господ говори на Исус Навиев и му каза: слугата ми умря. Сега е време. Стани и минете през Йордан. Трябва да минете през Йордан. Внимавайте тук. Чули ме, Исус Навиев? Да, Господи. Ще минете през Йордан. И всички трябва да минат. Добре. Но как ще минем? Кой ще ни помогне? Тук вече Бог работеше с вярата му. И той казва: да, нещо, което чувам. Исус Навиев вече беше се научил да вярва. Той имаше вяра, той беше под помазанието на Моисей. Той вече знаеше как да вярва. Нещо повече, моля ви, чуйте ме. Нещо повече, помните ли кои бяха двамата младежи, които не се отказаха от обещаната земя? Другите се отказаха, защото трябваше да се бият с великаните. Кажи с мен: бой. Кажи го пак. Кажи го пак. Те трябваше да се бият. Казаха: о, не. По-добре да се измрем пустинята. И Бог дойде и каза: нека ви бъде така, както вие сте го казали. И те измряха пустинята. И той вече беше готов. Чуй ме, някой ме пропуска. Той вече беше готов. Каза: Господи, 40 години чакам това слово. Господи, готови сме. 40 години. Само си мисли: къде е Калев? Защо го няма Калев? Къде е Калев? Извикайте Калев. Извикайте Калев. И излиза от шатра и каза: Калев, Бог ни даде слово. Готови сме. Целият народ беше развълнуван. Всички бяха се приготвили. Всички бяха развълнувани. Казаха: готови сме да минем. И тогава Бог каза: щом сте готови, вярата ви е готова. Аз ще ви дам чудото. Аз ще ви дам чудото.
Отиваме там, Святи Дух. Всяко място, когато минете реката, всяко място, на което стъпят стъпалата на нозевите ви, давам ви го. Според както казах на Моисей. Обърни внимание сега. Първо Бог каза, аз ви го давам. След това казва, аз ви го дадох. Когато Бог каже нещо, стара Лили, аз ти го дадох, това вече е свършен факт. Ти вече го имаш. Друг е въпроса, дали ще го вземеш или дали ще го усвоиш и дали ще бъде благословение за теб. Бог ти го е дал. От тук нататък вече ти си, който трябва да действаш. Но как? Един човек. Как? Кой каза Святия Дух? Стара Томка, чрез Святия Дух. Хайде, кажи с мен, Святия Дух е в мен. Той е винаги с мен. Аз не съм сам. Сега погледни ме и нека да ти го дам пак. Погледни ме. Когато Бог казва, давам ти го, ние казваме, как ще го... Какво да направя сега? Забравяш за Святия Дух. Бог, който казва, давам ти го, Той е, който живее вътре в теб и Той е, който ти прави способен да го вземеш. Кажи сме, Святия Дух е в мен. Кажи го силно. Кажи го силно. О, наследници на Божите благословения, благодаря ти, Господи. Щом ти е дадено, значи е Твое. Въпросът е решен, защото този, който е в теб, е по-силен от този, който е в света. Този, който е в теб, може да направи чудеса и знамения. Този, който е в теб, е Бог, който прави чудеса. Бог, който ще те заведе и ще те даде това, което ти принадлежи през цялото време. Той е с нас. Алелуя!